Много ми се иска на 4 януари детските градини, яслите и учениците до 4 клас да могат да отиват на училище. Така както вие анонсирахте преди месец, първата мерка ще бъде отварянето на детските градини и на училищата за по-малките ученици. Това е базирано на диференциран подход. От една страна, в предучилищна възраст е невъзможно да осъществим компенсаторно обучение в електронна среда и е далеч по-неефективно за малките ученици, отколкото за големите. От друга страна, от чисто епидемична гледна точка, данните са по-скоро, че малките деца в по-малка степен са разпространители на вируса. Това, което казах, че също така спешно предложените мерки също позволяват една такава стъпка. За нас е изключително важно децата да могат да, особено тези, които от първи до четвърти клас и в яслите и детските градини, трябва да има физическо присъствие на учителя, за да може да се научи да пише, най-простичко казано, а в същото време и родителите, които на тези деца работят, да могат да отиват и да работят. Вчера 305 милиона общо до този момент държавата отделила за ваксини. Просто за да знаят и медицинските лица, когато говорите с тях, че никак не са евтини 305 милиона. Но вчера на Министерски съвет мина и последното решение за 125 милиона. Общо станаха 305.